да намери Цветелин Чунчуков. Струва ми се скоростта бе ли в същото звено в нападението на Славия в тази ситуация. Карл Фабиен с центриране, Янко Георгиев с намеса. Топката е извън наказателното поле. Галин Иванов с меко подаване към Карл Фабиен. Добро овладяване и стрел над вратата. Но определено с това свое попадение той направи сериозна заявка да бъде голяма заплаха за защитата на всеки един противник на Хебър. Притъпи се остротата в нападението на Славия. Иван Минчев. Дълго подаване към Куентин Зейдоров. Ще успе ли Зейдоров да играе с топката? Успя да свали възможност за Карл Фабиен. 1-0 за Славия. В 10-та минута Славия открива резултата с първата си по-сериозна атака в половината на Спартак Варна. Първоначално изглеждаше, че проблемите за Соколите са отминали. След това обаче дойде дълго подаване към Куентин Зейдоров. Ще успе ли Зейдоров да играе с топката? Успя да свали възможност за Карл Фабиен. 1-0 за Славия. В 10-та минута Славия открива резултата. Качествата, с които разполага Иван Минчев, с ключова роля бе той в попадението на този футболист, тъй като паса, с който намери Куентин Зейдоров, бе точен до прецизност. Сега именно прецизност липсваше в завършващия изстрел на Владимир Николов. Не е много необходимо, така да се каже. Карл Фабиен също много добре се адаптира към българския футбол и най-вече към този двубой, защото опитният футболист на Славия обаче знае как да се справи в такива ситуации. Страхотно докосно от страна Карл Фабиен. Добър контрол върху топката, добро обръщане от Иван Минчев. Карл Фабиен. Удар на Карл Фабиен, който минава опасно близо. Иван Минчев. Намери Фабиен. Той си бута топката и демонстрира отлична скорост. Вече влиза в наказателно от полеудар по земя на Карл Фабиен. Мартин Георгиев. Кристиан Стоянов. Не успя да го спре Марин Петков и Кристиан Стоянов подава наляво за Карл Фабиен. Добър дрибъл от Фабиен, срещу него вече е Макун. Още едно извеждащо подаване към Карл Фабиен. Макун го преследва и застига. Фабиен стреля! Спасяване на Маркович! Сега вече напред. Контратака на белите. Свободен от дясно е Карл Фабиен. Цунами е срещу Фабиен, което тук е добра новина за Левски. Фабиен към Куентин Зейдоров. Шанс за Славия! Пропуск на Зейдоров. И отново двамата футболисти, които бяха замесени. Е най-резултатен в последните 30 минути. 8 от 12-те попадения на моряците са отбелязани. След 60-та минута или по друг начин казвам 2/3 от головете. Още веднъж сериозна битка, завършила с нарушение срещу Чунчуков. Много умно отиграване от Чунчуков. Видя къде се намира Карл Фабиен. Подаване на Фабиен. И физиката. Без никакво съмнение. Колкото и в добра форма да изглежда Клаудио Кешеро. Карл Фабиен. Пробив наказателното поле и отново подава. Възможно сега за Карл Фабиен. Това е 100% шанс за Славия. Карл Фабиен стреля 1-0 за белите. Невъобразима грешка на Васил Панайотов дава шанс на Славия да стигне до този аванс. Възможно сега за Карл Фабиен. Това е 100% шанс за Славия. Карл Фабиен стреля 1-0 за белите.